Аз съм Любослав Григоров, национален състезател по джудо в категория до 60 кг. Започнах да тренирам джудо на 12 годишна възраст, когато бях ученик в 5-ти клас в град София. Още откакто съм започнал от детска възраст се чувствам професионален спортист и винаги съм искал да бъда най-добрия. Когато съм на състезание, обичам да правя много техники с краката, да се движа, а когато стигнем до партер, предпочитам да задуша противника. В джудото има много техники, също така има и много опасни техники, но ако тренираш внимателно и предпазливо, всяка една ситуация може да се опазиш от нея. Всяко едно състезание е важно, разбира се. От всяко едно състезание може да извлечеш позитиви, всичко, но голямата цел на всеки един спортист, разбира се, са Олимпийските игри. По принцип нямам конкретно предпочитание за цвят на кимоно, но малко повече предпочитам синьото кимоно, защото ми носи повече позитивна енергия. Пожелавам на всички джудисти в целия свят да са живи и здрави, най-важното, да не спират да преследват мечтите си и винаги да вярват в себе си. Голям поздрав за всички джудисти и ви посрещам на татамито.